Царево е една от общините, в която още преди 2-3 години влязахме в контакт с общината и получихме пълна подкрепа, за да се случи нашия кабинет. Каква е основната мисия? Основната мисия е в по-малките населени места пациентите с репродуктивни проблеми да имат достъп до специалисти по асистирана репродукция, защото това наистина в момента е един от основните проблеми в това огромно поле от информация. Младите хора наистина, колкото повече информация има, толкова по-трудно могат да се ориентират, за да стигнат до специалист по асистирана репродукция. В България има 33 клиники, които работят изключително успешно и с Държавния фонд на инвитро, както и в вашата община и в много други общини се осигурява финансиране за двойките с репродуктивни проблеми, но хората не знаят. Особено в по-малките населени места темата е табу, хората не говорят, стават вече на 37, 38 и повече години и тогава се обръщат за помощ вече към специалист. Именно когато дадем разгласа, че ето в Царево ще има вече кабинет и всеки месец специалист по асистирана репродукция от цяла България, такъв, който прояви желание това да го направи, ще могат абсолютно безплатно да се консултират за своите репродуктивни проблеми. Имате интересен слоган, ще дочакаш ли твой принц? Това е намигане към, предполагам, двойките, които прекалено много чакат, надхвърлят на определена възраст или грешим? Точно така. И аз и координаторите на Искам Бебе сме тръгнали от това. Аз самата съм била с репродуктивен проблем и когато моите сестри по съдба бяхме по клиниките и чакахме на тези столчета, както сега тук чакат жените, бяхме на 29-30 години. В момента, за съжаление, пациентите са на възраст над 40 години и това е нашата мисия заедно с лекарите, с по-младите специалисти, с студентите по медицина. Обикаляме страната и казваме, прегледайте се, защото яйчниковия резерв има много бързо тик-така биологична. Това е при дамите, обаче и мъжкият фактор също е много силно залегнат в проблематиката. Това е, предполагам, сестрата в професионален път от Царево. Можем да я представим. Това е координатора ни за Царево. Заповядам, Маринка. Много се радвам, много съм щастлива, че съм координатор на Искам Бебе. За Царево тук са прекрасни хората и имат нужда, и града има нужда от много бебета. Сега само да уточним, само за Царево и селищната ли система могат да идват? Царево. Или от Приморско също, от Малко Търново? И от околността, да, и от Приморско, от Ките, много е. Ежедневно ли ще бъде отворен в седмицата веднъж, два пъти? Заетостта на кабинета няма да е ежедневно. Ще има с записване, да, ще имаме координати и така ще се срещаме с двойките. Регулярно ще бъдат представители от различни клиники. Да. Няма да е само една, Точно така. И когато имаме записани часове, просто ще имаме психологическа помощ. Да, кажете малко повече за тази психологическа помощ. Казахте, че кабинет ще има, в който ще бъдат консултирани пациентите. Да, кабинет. Ето го кабинета. Това е кабинета, в който ще са консултирани пациентите, след което ако имат, ще разполагаме с психолог, който ще работи с тях евентуално то винаги има нужда в такива случаи. Създателите на психологическата програма на Искам Бебе още от 2008 година е психотерапевт от Бургас. Ани Михайлова се казва. С нея работим от вече почти 20 години и с нейната супервизия ще се организират първите групи за двойки с репродуктивни проблеми отново безплатно и ще се провежда тук, веднъж в месеца отново. Иначе за нас лично с Марина беше много интересно как се развиха нещата, защото ние през социалните мрежи ще обявяваме кой лекар ще бъде тук, на коя дата. И така сега се случи с доктор Явор Малинов в момента, в който обявихме, след около, нямаше и ден, бяха записани 40 човека. Което разбирате какъв интерес и каква нужда и колко хората вече се отварят да говорят по темата, което за нас всъщност е най-важното.